Marino se casou. O que disse? Горло, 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 Значи, вие имахте доста упорита алергия. 10-12 години, че повече имам и ние алергии. Се, беше преди Ото Квинке и копривна треска. Те го доказаха в Москва. И след това тя извадих сливиците и се преобразува. Значи нямам тук надувания. Аз хорех с инжекцията. Да. За това. Ако се надуя, да взема с душа, да ми бият инжекция. Да. Те, защото по линията, аз съм строител, по строителната линия работях в Москва. И те. Добре. И след това са Ото Квинке и копривната треска са след като извадих сливи, след това е било грешка от моя страна. Да, сигурен съм. Са природи тая алергия и започнаха и необриви тук да дадат. Да. Тук по крайниците, след това и по цялото тяло. Ама сега, последния път, стигнаха до етука някъде и вече слеха да погарят. И тук на ръката се появиха и на краката долу взеха да погарят. Е, те са изгорели вече, ги няма. Те сами взеха да погарят, обаче тая антиалергична инжекция и там и ние... Обикновени те съм ги взема от своите години, хапове против алергии. Не се е налагало успешно да я биеш. Успешно не. Беше я вземата вече и вика ми, дайте съм дала 20 лет, тя вика, дай да я ударим, вика да помогам да се изчисти. Да, но по принцип... А това е истина. По принцип алергията си отиваш. Взеха да погарят тия неща. Сами започнаха да погарят. Да. Без да, нали, сърбежа зима да отминава, и без да отиват нагоре по тялото, а просто те взимаха да чувствам се да погарят, виж, както червени петна. Това е важно. Да. И ги чувствам както преди беше. Докато пие бил в тях, ние не се обаждаха дяло да го вземе. А трета го нямаш? Нямаш го, докато пие бил в тях. Свършиха бил в тях хапчета, там тия бил в тях хапчета, и сега два-три пъти, оп, като се сгъни, айте трудно. Защото не сме ги излекували до край. Да. Това е причина. Дали за това дойдох аз на обяд, да може да ми обърнете малко повече внимание, да.